Айде на бас, че за този разход никога няма да се сетиш колко скъпо ти излиза. Една капсула или таблетка за съдомиална може да струва между 40 и 60 цента за един брой. Добавяш соли за съдомиална, слагаш гланц за стъклото и цялото измиване става още по-скъпо. И сега, ако го сметнем, пускаш съдомиална всеки ден. Това е 20 евро на месец. Ако го изчислим за една година е 240 евро. Това само за едни чисти съдове. Добре де, ако ти кажа, че има вариант за едно измиване да платиш само 25 цента, без сол, без гланц и всякакви други скъпи добавки, Mission имат революционно решение само 25 цента на измиване. И е толкова лесно. Взимаш една кърпичка, сгъваш я, слагаш я в съдомиалната, пускаш програмата и готово. Съдовете излизат чисти, без петна и без онзи неприятен мирис. Без да си сипвал, дозирал и добавил какво ли не. Формулата се казва Enzy Clean Zero. Това са растителни ензими, които разграждат всичко. Мазнини, засъхнала храна, нишесте и всякакви такива неща. Или ето така ти спестявам 180 евро на година или 15 евро на месец. Получаваш повече пари, чисти съдове, само защото избираш умният начин, опазваш даже и околната среда. Когато всичко става супер скъпо, хубаво е да знаеш, че нещо в дома ти може да стане по-евтино и по-добро. Лентички за съдомиална от Mission. Кликни на линка, вземи за теб и после ще ми благодариш.